Здравейте, здравейте, здравейте. В това видео ще ви покажа как да си направите фуния от продуктите на други хора. Първото нещо, което да припомня, за да имате достъп да предлагате продукти на други хора, вие трябва да им пишете съобщение. Тоест, отивате на Marketplace, намирате си продукти, които ви харесват, които сте ползвали. Винаги препоръчвам да препоръчвате продукти, от които сте доволни, а не просто защото сте им харесали заглавие и така нататък. Или трябва да са на хора, които са известни в пространството към момента, или трябва да са хора, които вие сте използвали бизнеси, не хора. Бизнеси, които вие сте използвали лично продуктите им. Тоест, не залагайте вашата репутация като нещо, което не сте го пробвали. Например, виждате тук някаква тениска, препоръчвате, хората я получават и тя е с супер ниско качество и защо не е това, което е показано на картинката. Така че това го имайте в предвид като едно на ум. Първият продукт, който аз съответно реших да продавам, естествено е на Ръсъл Брансън. Писах му съобщение, даже тук това нещо си го копирах от ChatGPT, нарочно ам, ви го показвам, защото съм забравила да си напиша дори името и ме е одобрил. Така че в момента, в който ви одобри някой, вие имате достъп до всички техни оферти. Ето тук виждате approved. Така, тук, ако те искат да предлагат вашите продукти, съответно ще има и те ще го искат и ще имате взаимно позволение вие да предлагате техните и те вашите. Така, след като сте писали на тези хора или бизнеси, които искате да им предлагате продукти, те са ви одобрили. Ето виждате, your request was approved, е approved. Отивате на продажби и отивате да си направите една нова фуния. Аз тук съм направила, но ще я направя сега заедно с вас, за да ви демонстрирам колко лесно и бързо става. Така, когато натиснете за нова фуния, излиза моите оферти. Аз имам за AI Академията, което го направих чисто тестово. Не го предлагам, така че от тази платформа, така че не го реквествайте да го продавате. Когато съм готова, естествено ще ви кажа, ако имам някакви продукти и да ставате афилиит на моите продукти. Но към момента се фокусираме върху продуктите на Russell. И ето виждате, тук са неговите и тук отдолу е мой продукт също, който съм качила, архитект на успеха с изкуствен интелект. Едното ми е оферта, която имам готова. Това са неговите оферти. Каква е разликата между оферта и между продукт? Офертата, може даже да ви отворя, тя включва най-различни стъпки. Така, при нея имаме създадена като ландинг страница, така да я наречем. Ето Sales Page. Трябва да я зареди. Да го отворим да ви покажем. Докато при продукта, ето то си излиза, аз съм го свързала с моята страница и той излиза направо моята страница. Докато при продукта имаме просто продукт. Тук, когато дойдете на Vault, ето ги продуктите. Аз имам два продукта качени. Тези два продукта аз вече мога да си ги слагам да си ги правя на мои оферти, които включват всичко. Това ви го показвам в предното видео, как да си правите оферти. Така, и сега се връщаме на фуниите. Тук започнахме да правим фуния. Чакайте да махнем това. Така. Това ни е фунията. Отворили сме, нова фуния ще си правим. И сега аз, понеже съм ползвала почти всичко на Ръсел и съм супер доволна, съответно започвам да си правя фунията. Той дава, например, първото е .com Secrets, безплатна книга. Абсолютно безплатна. Тя ще е безплатна и за моята фуния. Вече тук с какво ще започнем фунията, кой да е първият продукт, който вие ще предложите на вашата аудитория, много зависи от стратегията. И вече различните стратегии имат различни ам, резултати, различни цели и така нататък и трябва да се пробват различни неща. Но като цяло тук ви показвам по-скоро техническата част.
Аз лично бих си започнала фунията с, ще махнем това, не с безплатна оферта, защото, да кажем, имам аудитория, която вече ме познава, която ми има доверие. Аз бих започнала с The Perfect Webinar, който е на $7 и е супер полезен за всички коучове, за всички, които искат да продават чрез вебинари. Просто това нещо задължително трябва да го имате. Задължително, казвам ви го от личен опит. Това е нещо, което промени много продажбите а, на моите продукти. Така, тук мога да добавя Order Bump. Към момента ми дава да добавя като Order Bump само моите продукти. Аз не искам сега да ги добавям, тъй че го прескачам. След това може да дойдете на Checkout, директно да си плати за съответно за вебинара, без да сте добавили Order Pump. И след това може да добавите друга оферта да му излезе. В момента, в който си плати за перфектния вебинар, добавяте, например, оферта. Аз бих добавила тридневното му предизвикателство. Само да го видим кое. Ето това, тридневното му предизвикателство за продажби онлайн. Тук е 100% комисионната, която получавам. Цената е от $100, има различни варианти. И това е второто нещо, което аз бих добавила. И естествено мога да добавям и още неща. Тук от неговите. Или от моите вече. Пак казвам, зависи каква фунията правите. Order Summary, тук може да си, към всяка оферта, вие може да си слагате съобщение. Може и да не си слагате. Ето, те ви го дават да споделите защо хората да купят перфектния вебинар за $7, както ви казах, нали? В случая аз предпоръчвам това изречение, което ви го казвам. Ако сте коуч, задължително трябва да се научите как да продавате през вебинари и с този скрипт ще ви е супер лесно. И това нещо го пише тук, 110 символа са. Ето тук кликвате и го пишете, зависимост вече на английски, на български, на кой ще го предлагате. По принцип, когато предлагате продукти на английски, ви съветвам да слагате съобщенията на английски и да си таргетирате английско говорящи хора. Без значение дали са от България, от Испания, където и да е. Защото неговите продукти са на английски. На тях няма как да им говорите на български, пък да им продавате продукти на английски, които те няма да разберат. После тук също може да си сложите и тук също може да си сложите. Сега за целта просто няма да слагам нищо, просто ви го показвам и натискате Publish. В случая тук искам да ви покажа, пак казвам стъпките и да видите колко бързо става. Понеже вие нямате собствен домейн, предполагам, че нямате, използвате домейн на OfferLab. Натискаме Publish Now. И ето, фунията ми е абсолютно готова. Копирате си този линк и този линк разпространявате на вашите последователи, на хората, до които вие достигате и искате да продавате. Сега ще отворим един друг прозорец и ще кликнем ще пейснем този линк и ще го отворим да видите всъщност какво представлява линк. Това си е чисто на Ръсел Брансън, на негови ClickFunnels, предполагам това си. Не предполагам, това си го свързал с ClickFunnels, знаете, че може. И тук са си неговите рекламни надписи, видеа и всичко. Просто виждате тук, натискат Claim Special Offer Now, продължават и те така си влизат в неговата фуния. След като си купят тази оферта, ще им излезе, след като я закупят, ще им излезе, тук си попълвате съответно данните и след като закупят тази, ще им излезе следващата оферта на хората, които сте им направили фунията, с второто, което сложихме, 3-дневния лайв лайв видео, 3-дневното предизвикателство за продажби онлайн. Ще ми излезе, което беше $100. И така, функцията ви е абсолютно готова. Виждате колко бързо става. Тоест, тук създаването на ландинг страници и така нататък е направено от човека, на който продавате продуктите. Те вече са го направили и е готово. Вие само трябва да си го сложите в ваша фуния
и да го предложите на вашите следователи. Съответно, когато закупят за $7 продукта, аз даже не знам дали има някаква комисионна при него, при този продукт, което, нали, си го проверявате. На другото пишеше, даже в заглавието му пишеше, че при $100, ако си закупят този 3-дневен workshop, вие получавате 100% комисиона, т.е. получавате тези $100. И пак казвам, тук се използват изцяло рекламните материали, надписи и така нататък на самия човек, който си е създал продукцията. Така че виждате колко бързо и лесно става и ще се радвам да споделите вие какво сте измислили, какви оферти сте, какви фунии сте направили и съответно, когато вече има много повече български бизнеси, които са на платформата, какви колаборации сте си направили с български бизнес. Съответно, вие пак казвам, може да си каните други български бизнеси, които се присъединяват на платформата и заедно да си правите а, продукти, които предлагат селинг, такива селинг страници или лендинг страници, на които са продуктите, създавате си ги, правите си оферти, правите си комисионите, както съм ви показал в предните видеа и така. Скоро, ако имате някакви въпроси, не забравяйте да пишете. Скоро, прекрасни. Чао!